не съм проверял. Хубавото е при тази сялка, че се сгъва за транспорт, сгъваема, става 3 метра, да може да си вари нормално по шосето, а в работа виждате 4 метра и половина. Само момчето ще я покаже, нали, да видите как се сгъва и след това ще ви кажа технически характеристики. Готово, дай разбери. Сега, това е, както ви казах, е производство на фирмата Уния Полша. Да ви кажа и за самата фирма Уния няколко думи. Значи Уния е водещ производител на селскостопански машини, като висококачествена техника се продава в 35 пазара Европа и 60 пазара в останалата част на света. Уния, компанията е създадена през 1882 година. Машините днес се произвеждат в Полша в 5 фабрики. В смисъл, в едни фабрики произвеждат сеялки, в други дискови брани, в другите плуговите култиватори така са разделени. В тези фабрики работят над 1350 служителя. Уния произвежда на година над 25 000 машини. Успехът на компанията се дължи на използваните най-високо качествени материали за производство. Шведска стомана, съвременни техники за производство и изгубяване, строги стандарти за контрол на качеството. И сега за самата сеялка. Първо, което е най-хубавото, видях, че е сгъваема за транспорт и за работа. Другото, което е отличава от останалите сеялки, са големите бункери за рецикламе семенцата. 54 литра. Това са два пъти почти по-големи от останалите. Бункера за тор 800 литров е, което ни казва, че няма, ще прескачаме, ако сме с обикна сялка, едно зареждане. Деца вика, цял ден ще вари, ще се иска, те заредим един път. Другото хубавото е при тази сялка, освен анкерния бутуш отдолу, който е, имаме и дисков бутуш. Ако не сме можели да подготвим хубаво полето за сеитба, няма да има проблеми, пак семенцето ще бъде положено както трябва, защото дисковия бутуш ще прорежи, както едно време руското сезилото, фактически такъв бутуша, няма да има прошка, ще бъде отворена земята. Торовнасянето също, чрез дисков бутуш се прокопава земята, нали, за полагане на сърта. Дълбочината, както при всички сеялки, се определя от притъпващо колело отзад. Друго хубаво на сеялката, кое е? Оборудване е с компютър. Може да се оборудва с два компютъра. Тази в момента е оборудвана с най-обикновения, който е и достатъчен. Има датчик, който брои семенцата, които падат. Ако спре да падат някои семенца, примерно запуши със секцията по някаква причина, вътре в трактора веднага изписва, примерно първа секция е запушена и звуков сигнал имаме. Освен, че пресветка и пишете вътре, слиза тракториста, изчиства, се оправя си секцията и продължава. А не, примерно, ако нямаме такова нещо, ще мине 1-2 км, ще видя по бункера семената седат, тогава да се почва да се търси проблема. Другото, което е, една такава сеялка, знаете, че се дърпа от трактор, примерно 100 конски сили. Тук, понеже виждате, че е по-масивна, тежината е 1570 кг, празна. Като я напълним, ще отиде 1700. Фактически отиваме в трактор категория от 120 коня нагоре. Значи 120 до 150 коня трактора трябва да е, който ще работи с нея, за да няма проблеми. Фортира, така е закачена, е 125 коня, никакви проблеми няма. Горе от такава категория трябва да е трактора. Маркирите, двуцилиндрови маркири за разгъване имат. Тегло, мощност казахме. Скоростната кутия, която пуска семенцата там на разстояние еди си колко сантима, 6 позициона на 6
На 6 позиции може да се сменяме тия семенца, които искаме да пускаме в земята. И има система за бързо изпразване. Накрая на деня, като сме приключили, ако не останал зърно, само една клапичка бутате, я подлагате отдолу кофата или чувалчето и всичко си се изнизва и се прибира семето, за да не седи, нали, в самата сиялка. Нали, колко километра може? По принцип, както на всички стандартни, да, 7-8 км е желателно. И с 12 дела пак трябва да работи. Гаспардото карам с 12-13 км, може. От завода не са казали точно, нали, до толкова. Може. Въпросът е вече при големите скорости, знаете, се получават големи вибрации. Ако вентилатора не е настроен как трябва с вакуума, ще почне да падат семенцата от диска. Нали? И ще почне да прави загуби вече. Или може да се получи приплъзване на колелата. От голямата скорост вече да няма хубаво сцепление. Да, той зависи почвата, как е подготвена, нали? По принцип до 10 км ги дават безпроблемно, нали? А и няма смисъл 10 км според мен да се настъпват машините повече. Ако искат повече, ще пускат втора сялка или трета. Вакуума също може да се регулира. Тук тези двете отворчета, ето ги виждате на вентилатора, това се завърта, тук може да се регулира вакуума. Ето е тук, където ви казах, скоростта кутийка, който вижда. От тази ръчка се сменят нормата. От тук сменяме нормата за торовнасенето, гласим си колко килограмите. Масивна яка сялка, значи едната секция дигаме двама човека. Много яко нещо като тежест. Така. Ами в общи... Моля? Да, трябва да има. По принцип всичките ги дават с торовнасен, но щом има, може и без тор, трябва да няма проблем. Дискови, предлага се, нали, оборудвана с дискови за царевица и слънчоглед. Дисковите за царевица с 30 отворчета на 5 мм отворчето. Диска за слънчоглед е с 24 отвора на 2,5 мм. С царевицата отвора е с повече диска е с повече отворчета. Някой, ако прави поливна царевица, може да си позволи по-близко да сей, да извади по-големи добиви, затова е направен с повече дискови, нали, с повече отворчета.